Добре дошли на всички многобройни слушатели и тези, които са в ефира, които ще гледат това предаване, в кавички. Днеска започваме една серия от катехизиси, които са насочени към нас, възрастни хора, които много често си задаваме много трудни въпроси. И първата част на тези катехизиси ще бъде отдадена на тъй наречена апологетика, т.е. защита на вярата, защото много често, когато ние се срещаме с нашите приятели и познати хората, дори по улица, някой път като си признаваме, че сме католици, хората ни задават неудобни въпроси, на които обаче не знаем отговор, не само за тях, а дори за сами за себе си. Затова избрах първата тема, тя сама си дойде на мястото, защото избрахме първа тема е предимство и непогрешимостта на римския папа. Същевременно почина скъпият ни отец, светия отец Папа Франциск, както и се появи новия конклав и избора на папа Лев 14. За тях и за самия новия папа ще говорим, може би, на втората лекция, където ще говорим за социалното учение на католическа църква. То си дойде пак като тема водеща, защото като Лев 14 е като подражател на Лев 13, който, както знаете, по време на голямата индустриализация в края на 19 век и също смятан за предходния папа, а се оказа дългогодишен, на 20 годишен папа, толкова владял църква, започна да говори за социалните отношения в самата католическа църква. Но за тези теми ще говорим, когато дойде време. Днеска избрах латинска тема на тази лекция, макар и тя да е малко чисто теоретическа, защото кой е папа и кои са епископите, а всъщност да си кажем няколко думи по въпроса кой е всъщност папа в света на църква, не само католическа, да си го дойдем на дума също, а също така, че папа, както и останалите апостоли, т.е. папа и колегията на епископите са наследниците на апостолите. Така че, нека да преминем към същността на нашата тема. Също така искам да се похваля, защото все пак това заглавие латинско съм си го взел от книгата, която е издадена по време на Първия Ватикански събор през 1870 година със същото заглавие Quid Papa et Quid est Episcopatus от старите и божествени учения, написана книга от възкресенец, от Петър Семененко, нашия генерал дългогодишен и човек, който е бил надарен с невероятното доверие на папа Пий IX, който също започнал Първия Ватикански събор, който не приключи, защото съвпада с обединяването на Италия и, както знаете, папа спира да е глава на държава и се оповестява като затворник на Ватикана, който казва, че преди 1870 година е била държава Ватикана, ще получи от мене една плесница, защото не е вярно. Ватикана е основан през 1928 година от Мусолини. Така че папа през близо 60 години не е държавен глава. Но това също не е тема днешна, колкото исторически любопитности. Петър Семененко още по време на самата сесия на Първия Ватикански събор издава тази книга, която е официална, както виждате, издадена и в Рим, и в Париж, в която се говори за предимство на римския папа и неговата непогрешимостта в оповестяване на тайните на вярата. Приматът от латински език примус означава първият. И също до днешния ден, дори в самата православна църква, съществува едно изречение, което звучи примус интер парес, първият измежду равните. Защото папа също носи титла, носи такова отговорност, т.е. всъщност е един от патриарсите. Мисля, че папа Йоан Павел II, ако не греша, или чак Бенедикт XVI, спря да се подписва като патриарх. Но това не променя факта, че той е един от патриарсите.
Така, приматът е властта, предоставена на папата като глава на католическата църква, е тържествено определен чак на Първия Ватикански събор през 1870 година, който обявява, че папата има пълна, върховна и пряка власт над цялата църква. Неговата е отговорността да управлява църквата. Юрисдикционната власт, чрез издаването на закони, обвързващи в църква, назначаване на епископи, решаване на важни въпроси, след които се откроява грижата за въпросите на вярата, защото папата е неин най-висш учител. Знаете тези три власти, които Исус поделя с нас. Властта, юридическа власт, т.е. може да кажем властта, буквалният и смисъл, властта на учението и свещеническата власт. Тези три елементи на властта. С това е свързана също харизма на непогрешимостта, когато папата официално говори екс катедра, т.е. от престола, като учител на цялата църква. Всичките тези правила, включително и правило за примата на папа и непогрешимостта, когато той говори за вяра от престола, това са правила, които само папа или съборът могат да ги дава да вярват всички. Не всички изказвания на римски папа са непогрешими и не всички изказвания на папа са обвързващи. И това е много важно да го знаем. Христос обещал на Петър и апостолите, а оттам на техните последователи, т.е. на папата и на епископите, че ще остане с тях до края на света и че ще им изпрати Светия Дух. Знаете тези думи, те ги има както в Евангелието на Йоан 16 глава, така също в 28 глава на Свети Матей. Аз съм с вас през всички дни до свършека на света. За да ги научи на цялата истина и да им напомни всичко, което се случи от него. Точка. Благодарение на това, папата и епископите, които преподават в единство с него, не могат да допускат грешки по въпроси на вярата и морала. Иначе стават ерес. Но не е много лесно да стане ерес. За да стане ерес има доста условия, така че като наричаме някой еретик, най-вероятно не е еретик, защото за да е еретик трябва да има последователи и сериозно учение. Да споменем монофизитизма, който още в самото начало на църква се появи и, както знаете, стигна дори до Армения. В частност, папата не греши, когато тържествено определя съдържанието на вярата в даден случай. Например, Пий XII дефинира вярата в успението на Пресвета Богородица. Нито пък всички епископи не грешат, когато получават заедно с папата на Вселенския събор. Значи, успението на Богородица 1950 година. Преди няма такова правило, няма такава догма църква католическа. Но и ние, и православници я признаваме от винаги, така че тук нищо не се промени. Така че имаме две власти, които подават правила за вярата. Това е папата, когато говори от престола, и Вселенския събор. В катехизиса на католическата църква четем: само Симон е бил направен от Господа да бъде скала на своята църква, давайки му името Петър. Той му повери ключовете на църквата. Го направи пастир на цялото стадо. Цитирам: дарът за връзване и развръзване, който беше даден на Петър, беше даден и на колегия от апостоли в общение с нейния глава. Тази пастирска мисия на Петър и другите апостоли представлява един от основите на църквата. Продължава се от епископите под първенството на Петър. И може да добавим неговите наследници. Тази картина се намира в Сикстинската капела. Преди да премина към детайлите, виждате Исус, който предава ключовете на Свети Петър. Виждате по средата един символичен храм, арките, малко природа и хората
които са в различни пози. Какво представлява тази картина? Красноречива илюстрация на тази истина е фреската, която се намира в Ватикана, озаглавена "Предаване на ключовете на Свети Петър" от италианския художник Пиетро Перуджино. Говорим за художник от 15-16 век, а самата картина е създадена в края на 15 век и е изрисувана в Сикстинската капела по заповед на папа Сикс IV. На преден план е изобразена сцената, в която Христос предава ключовете на Свети Петър. На заден план се вижда площад с огромен храм в центъра. Фреската е почит към авторитета на църквата и папата, който е наследник на апостол Петър. Апостолът е показан коленичил пред Исус и приемал от него с дясната си ръка символа на властта, т.е. ключовете, и поставящ лявата си ръка на сърцето си. Когато обещаваме нещо, лява ръка на сърцето, дясна на Библия, примерно. До днешния ден, както сте видели също в случая, когато нашите братя кардинали са правили своята клетва преди конклава. Свидетели на предаването на ключовете са други апостоли и хора, живеещи по това време. Видимият на заден план площад е симетричен, павиран с плочки с геометрични форми. А храмът, символ на Соломоновия храм, старозаветния храм, е ренесансова сграда, централно разположена върху осмоъгълния план. Той е също символичен и след това, ако бихте преследвали църковните сгради в начало на християнство, също са осмоъгълни, особено специално пак баптистерите, място за кръщенето. Така, с скопо и 4 предверия, така, увенчани с фронтони. Отстрани Перуджино е изрисувал 2 симетрични разположени триумфални арки, моделирани по триумфалната арка на цар Константин. Между фигурите на преден план и редица сгради той изобрази няколко фигури на площада. Те създават, между другото, сцена на опита за убиване с камъни на Исус в храма в Иерусалим, когато те се разсърдили на думите на Исус, когато им каза, че тези думи се сбъднаха, които чете от Исаия. На хоризонта се разкрива симетричен хелмист пейзаж с характерно разположени дръвчета, които обаче са непропорционално високи. Дърветата биха стигнали максимално до 10% на височината на сградите, но те са огромни. Те също символизират създанието, което Бог направи за човека, т.е. красотата на природата. В книгата си "Християнските символи", един от авторите, който аз притежавам в моята лична библиотека, обяснява, че ключът означава правото на управление или властта, която човек притежава чрез отваряне и затваряне на врати. Аз преди време бях ви обяснявал, когато говорих с един от моите доктори, той каза, че вратите на един лекар трябва винаги да бъдат отворени, а към свещеника няма врати. Влизаш и слизаш когато искаш. Също така, както Исус го пожела. Най-известният пример за този символ е ключът, даден от Христос на Петър. Ще ти дам ключовете на небесното царство. Каквото вържете на земята, ще бъде вързано на небето, и каквото развържете на земята, ще бъде развързано на небето. Тук имаме властта на покаяние, на изповед, и властта дори за разтрогване на брак. Тоест пълна власт. Абсолютно пълна власт. Чак ми се изтръпвам, когато го казвам, но това е факт. Също според ориенталско, т.е. източно-библейски обичай, ключът, който от латински язик клавис, е символ на власт или управление. Например, в предиколедните, адвентните 7 антифони имаме ключът на Давид, пак отнасящ се към Стария Завет. А тук имаме един друг пример. Библията има история за това как достоинството на Шевна
е отнето и дадено на Елиаким. Това го виждаме в книгата на пророк Исаия на 22 глава. Историческия фон на пророчеството на Исаия за Шевна и Елиаким са трудните времена в началото на 8 и 7 век преди Христа, когато политическата карта на изтока е доминирана от асирийската сила. Основната грижа на Шевна, управителят на царския дворец и ръководител на администрация, била построяване на впечатляващ мавзолей за себе си и колекция от великолепни колесници. Колесници ги знаем най-добре, когато египтяните гонят Израил, когато се пребира. Но колесници са били типично военни каруци в кавички за бързо предвижване, а не са били или за тържества, за някакви олимпийски игри, примерно, за някакви зрелища, но да имаш колекция от колесници, които можеш да ползваш много рядко, означава, че си много богат и че материята ти е по-близка, отколкото да бъдеш служител на твоят владетел. Той също така е имал лошо влияние върху царя, поради което пророкът е отправил яростни критики срещу него и е предсказал падането му. Първо го очакваше понижение, след това изгонване и смърт в чужбина. Елиаким беше назначен на неговото място. В отношенията си с Бога той заслужаваше да бъде наречен добър слуга. Въобще Исаия говори за добър и за по-късно, поради добрината си страдащия слуга, който е пример както или архетипът за самия Исус, както и пример за подражаване на всички владетели, както в Стария, така и в Новия Завет, включително и църква. А в отношенията си с хората се показва като баща. И за това именно, който винаги търси тяхното благо. Властта, която му бе дадена, не беше заради егоизъм и корупция, а беше вярна и славна служба. Такава трябва да бъде също на римския понтифик. Символът на ключовете се появява и в Апокалипсиса. Четем: аз имам ключовете на смъртта и ада. Тук имаме едно пряко отношение към слизането на Исус в преизподнята, и която не е била ад, но там всъщност дявола имал повече дума, да кажем, но след това Исус всички, и справедливи и несправедливи, изкарва към вечността, към спасението, но оттам сетне вече имаме ад. Така че не мислите, че това е приказка. Защото след възкресението Христос има сила да отвори портите на подземния свят и да призове мъртвите към живот. Исус призовава Адам, след него Ева и другите, които са били в очакване. Друг апокалиптичен символ е образ на звезда, която получава ключа в 9 глава към бездната. Също се отнася към преизподнята, към Шеол. Символизмът на ключовете означава силата, дадена от Бог, да изпраща адските язви и да покорява силите на злото. Образите на също на Дева Мария, които са там, която много такива образи има в Откровението на Йоан. Ние ги наричаме апокалиптични, но там в крайна сметка Бог побеждава чрез властта, която наричаме властта на ключовете. В Евангелието Свети Лука Исус казва на книжниците: горко вам, законоучители, защото сте отнели ключа на знанието, вие самите не влязохте, на онези, които влизаха, вие попречихте. Тоест, вие им попречихте да влязат в Божието царство и да получат познание на Бога. Вместо да отворят вратата към спасението на хората, книжниците, като пазеха знанията си в тайна, скриха ключа
и като укриха истинската Божа воля, затвориха пътя към него. Като кучетата на Павлов. Сами няма да ядат, ама и на другите няма да дадат. Противоположността на подобно поведение е сияният образ на църква, водена от Петър. Христос дава властта си на княза на апостолите, Евангелието на Матей 16 глава. Това трябва да се тълкува в смисъл, че на Петър и неговите наследници е била дадена властта да управляват съкровищата на спасението, дарени от Христос. С тях е свързана сила да се прощават греховете и наказанията, свързани с тях. За това може малко повече ще говорим, когато говорим за индулгенции. Защо да забележете, че тук не става въпрос само за прощаване на греховете, а и наказанията. Така. Пенишмент. Следователно, Христовият наместник на земята притежава, благодарение на силата на ключовете, всички духовни сили. Човекът от своя страна трябва да има ключ, с който да може да отвори вратата към свърхестествената реалност. Този ключ е вярата като вдъхновена добродетел и като добродетелен акт. Конкретно действие. През тази година, 2025, ще отбележим 60 години от края на Втория Ватикански събор. Времето лети много бързо и католиците от различни обреди са свикани са свидетели на много промени, случващи се в църквата, както добри, така и лоши. Днес има и хора, които поставят под въпрос ученията на църквата. Разбира се, църквата все още се нуждае от пречистване и това е напомнено дори от догматическата конституция за църква. Те са две конституции за църква. Едната е догматическа, т.е. тя говори за същността на църква, а другата е душпастирска конституция, която говори как да се водят овце. Нали? Това, което казах днеска, че Исус, който каза на Петър да пасе агненца, да пази агненца и да пасе овце. И от светите папи, естествено, на 20 и 21 век, включително и папа Франциск, както и новоизбрания папа Лев XIV. Същественото в църква трябва да остане непроменено, например апостолическата служба, заемана от епископите. И фактът, че първият в епископската колегия е папата. Църквата, длъжността и властта трябва да бъде в служба на отделните вярващи и на цялата им общност. Така. В Светото Писание имаме основание за твърдение, че властта е била поверена на апостолската колегия и че сред апостолите един е най-важният. Това е Симон, синът на Йона, Кифа, т.е. скала, Петър. Това го виждаме в Евангелието на Йоан в първата глава. Именно на него Исус промени името си при първата им среща. Петър не беше нито най-възрастният, нито първият призован, нито пак обичаният ученик като Йоан, нито пак притежаваше някакви специални добродетели. Евангелието го споменава 114 пъти и обикновенно пред другите апостоли. В списъците на апостолите той винаги е поставен на първо място и е този, който най-често говори от името на 12. Първенността на Петър става още по-ясно след възнасянето на Исус. Деяния на апостолите го представят като водач на общността на вярващите. Както и в случая, който скоро чухме в Евангелието, любимия ученик на Исус и Петър отиват на гроба, любимия ученик стига първия, обаче изчаква да пусне Петър и след това и той влиза в гроба. Църква винаги работи бавно и чака, тя не бърза с решенията си.
Църквата, новата духовна сграда, която Христос е издигнал, трябва да намери в Петър здрава основа, която ще осигури нейната трайност. Христос е основна скала. След отиването си на небето обаче той иска църквата да има и земна основа, значи когато Исус заминава. Свети Павел говори за църквата, съградена върху основа на апостолите и пророците, като самият Христос Исус е краягълния камък. Обаче именно Петър, като особена скала, е наричан основа на църквата. Чрез действията си Петър трябва да укрепи всички братя във вяра и единство. След възкресването, Петър, след като 3 пъти изповяда любовта си към Исус, ще оттегли 3 си отричания при Генизаретското езеро и тогава Исус ще му даде пълна власт с думите „Паси овцете ми“. Исус му даде пълна власт с думи „Паси овцете ми“. Струва си да се подчертае, че когато Исус в Евангелието от Матей нарича Петър скала, върху която иска да построи църквата, той има предвид Петровата служба, а не слабостта на Петър като човек. Благодарение на помощта на Исус, Петровият първенец ще бъде основа и гаранцията за единството на църквата и за неизменността на нейното учение. Римските епископи, наследници на Свети Петър, ще бъдат наследници на апостолската мисия. Знаете, че в Рим папата е единствен епископ, който се споменава в канон. Така че те казват с нашия папа и епископ Лев. Властта да управляваш, да учиш и да освещаваш е свързана с нейното непрекъснато предаване, започвайки от апостолите. Това следствие е белегът от редица собори и срещи на църква. Аз няма сега да чета този целият текст, обаче започвайки от 4 век, от Константинополския или Цареградския собор през 381 година, след това соборите в Ефес 431, Халкидон или Халцедон 451, Третия Константинополитански или Цареградски събор 680, Втория Никейски събор 787, чак с пауза от над 1000 години към Първия Ватикански събор през 1870 година, който обаче не приключва, но създава това правило за предимство и непогрешимостта в изказванията на папа, отнасящи се към вярата, говорени от престола, от екс-катедра, чак Втория Ватикански събор, който също допълва и потвърждава това учение. Така. Според Първия Ватикански събор, цитирам няколко фрагменти от догматическа конституция за църквата на Христос, Пастор Етернус, вечния пастир, подписана на 18 юли 1870 година от Пий IX в Рим, по време на тържествената сесия в Ватиканската базилика. Пак повтарям, тогава Свети Петър не е и той до днес не е катедрала на папата. Катедрала на папа е Латеранската базилика, а Свети Петър е голям и подходящ да има собори в него. Нищо повече, той не е катедрата на папата. 3 цитата, които са важни. Първият е доста критикуван, но ще видите защо. Основното установяване на апостолическото първенство в лицето на Свети Петър, следователно, ние учим и обясняваме в съответствието с свидетелствата на Евангелието, че Христос Господ пряко и изрично е обещал и дал на Свети апостол Петър първенството на юрисдикцията над цялата Божия църква. Следователно, ако някой каже, че Свети апостол Петър не е бил назначен от Христос Господ за княз на всички апостоли и видима глава на цялата воюваща църква,
или че е получил от нашия Господ Исус Христос само първенство на честа или достоинство, а не истинското първенство и собствена власт за управление, т.е. юрисдикция, директно и непосредствено от нашия Господ Исус Христос, нека бъде проклет. Нека не да бъде анатемосан. Какво се разбира под юрисдикцията? Юрисдикцията е именно това, което чухме преди малко от Евангелие, каквото свържете на земята, ще бъде свързано на небето. Юрисдикцията е също, че папа лично назначава и подписва всички назначения за епископи в целия свят. Няма изключение. Значи документа без подписа на папата не е валиден. Защото има епископи, които са ръкоположени без такова разрешение и те са в схизма. Като епископите, които, например, ръкополага архиепископ Лефебър, след, като решава да не чака, докато папа каже да. И той попада също в анатема, която е отменена, но това е друга тема. Пример просто е. Върху ценността и принципа на първенството на римския епископ, ние учим и обясняваме, че римската църква трябва да се разбере под римска църква, католическа църква, вселенска църква. Защото имам някой път, като говорим римска и си мислим за конкретната географска част. Църквата е една. Тя не е римска, не е византийска, не е някаква си, тя е вселенска. Това го също подчертава в едно от изказванията си папа Пий X, който казва, че много е важно да го разберем, че църквата не е национална. Църквата е интернационална или как да го кажем, тя е извън тези рамки на националността. Така че когато казваме българска църква, говорим много така опростено. Тя е вселенска, съборна, както казват православните. Ние учим и обясняваме, че римската църква по Господен указ има първенство на обикновена власт над всички други църкви и че тази юрисдикционна власт на римския понтифик, мост, римския папа, която е истински епископска, е непосредствена. Към нея са обвързани индивидуално и колективно, иерархично подчинение и истинско послушание на пастири и верни от всеки обред и достоинство. И това не само по въпросите на вярата и морала, но и по тези, които се отнасят до дисциплината и управление на църква, разпространена по целия свят. По такъв начин, като запазва единство на двете общности и изповядват една и съща вяра с римския епископ, Христовата църква да бъде едно стадо около един върховен пастир. Това го потвърждава папа Йоан Павел II в своята енциклика Ut unum sint, да бъдат едно, когато говори, че църквата от самото начало е дишала с двете бели дроба, изтока и запада. Римска и източна църква, или латинска и източна църква. Днеска голямата част от източната църква е православна, но това се дължи на другите промени и другите, за съжаление, разделителни моменти, от които най-големия е през 11 век. За непогрешимото учение на римския епископ в апостолическото първенство, което римския епископ държи над цялата църква, като наследник на Свети Петър, князът на апостолите, се съдържа и върховната учителска власт. Светия Дух беше обещан на наследниците на Свети Петър не за да могат с помощта на неговото откровение да провъзгласят ново учение, а за да могат с неговата помощ религиозно да пазят и вярно да обясняват откровението
предадено чрез апостолите, т.е. завещанието на вярата. Тяхното апостолско учение беше прието от всички достопочетни отци, а светите и православни учители го почитаха и изпълняваха, защото бяха напълно наясно, че това учение на Светия престол Петър винаги оставя безгрешно в съответствието с божественото обещание, дадено на нашия Господ и Спасител на княза на неговите ученици. Аз се молих за теб да не отслабне вярата ти и когато се обърнеш, укрепи братята си. Така че това е положението. Трябва да слушаме папата. Ако не слушаме папата, ще бъдем анатемосани, макар че самите анатеми или екскомуники, т.е. това, което изключва от благодатта на вярата и на църквата, също не е лесно да постигнем. Трябва да сме много упорити да бъдем изхвърлени от общността, много да се постараем, така да кажем. Макар че предимство на папата и непогрешимостта в нещата, свързани с вяра и морала, винаги ще бъдат проблем, защото църквата е много угодна за този свят, много е удобна за медиите, когато е мълчалива и кротка. Когато започва да говори истината, става проблем. Така че сега зависи от новия римски понтифик, по какъв начин ще говори с медиите, по какъв начин ще говори с света, иначе ще му настъпят на главата. Хабемус папам. Честит новия папа, Лев 14. Относно папското учение, това е само една част. Втората част ще бъде, надявам се, доста по-интересна, защото ще засяга нас. И това, което папите от Лев 13 говорят не за социализма, а за социалното учение на църквата. От енциклика Нещо ново, Rerum Novarum, която е издадена през 1891 година до днес. Трябва да се знае, че както Лев 14, така и Йоан 23 са били смятани за преходни папи, а се оказаха доста години добри управници на църква. Така че да се надяваме и че Лев 14 също ще бъде дългогодишен на 70 години, като млад Бог. Да се надяваме да управлява църква. Благодаря за вниманието. Въпроси? Питай. Добре, щом няма въпроси, приключваме с днес.